изключително удоволствие така да споделя моя житейски път с вас. Той почна дългите години назад, може би повече от 20 години. Всички мои приятели, близки, хора, съученици, с които учихме заедно, заминаваха на някъде. Аз заминах от Бургас за София и за мен това беше за много дълъг период така финалната ми дестинация. Това, което аз не виждах тогава, че това всъщност ще е началната ми точка. И във всеки един момент, в който аз се връщам обратно към България, аз се чувствам най-щастлив и най-удовлетворен. Но така дълги години, минавайки в кариерния си живот, връщайки се назад, аз така се опитвах да си дам отговор, нали, какъв е смисъла и къде намирам щастието. И в сблъсъка ми с много чужди култури, буквално от янките на запад до японците на изток, стигнах така до заключението, че нали, както японците търсят техния икигай и янките търсят американската мечта, всъщност аз тези неща ги намирам в България. За мен всичките тези неща минават на кръстопът през България. Но как започна всичко? Всичко започна с мечти, и то с много мечти. Мечтаех за това да бъда голям, да управлявам бизнес, да създам семейство и естествено като малко дете, като млад професионалист, трудно намирах нали, пътищата да ги гоня тези мечтите. Затова аз така реших да ги поставям не само като мечти, да ги обръщам като цели и да ги гоня в живота си. През цялото време се опитвах да бъда много здраво стъпил на земята и се опитвах всичко да пречупвам през ценностната си система. И това е нещото, което изключително ме е крепяло през годините и ме е така давало пътя. Нещо, което така си давам равносметка, е било изключително важно нещо в моя професионален и житейски път е образованието. И така много често, говорейки с млади хора, чувам, то май важно ли е, не е ли важно образованието? Образованието е изключително важно, защото не знаеш с какво ще се сблъскаш след години, какъв тип умения са ти необходими нали, да развиеш, за да се справиш с различен тип проблеми. Годините, които така прекарах в това да натрупам повече умения, нали, да взема образование, всъщност се оказаха изключително основополагащи за моя успех в бъдещето. И когато успеха е личен, нали, е изключително хубаво. Той някак си гали егото. Но пък е още по-добре, когато се научиме да споделяме тези успехи, да връщаме обратно нали, на обществото. Аз намерих възможността да връщам обратно към обществото, като така споделям успеха си като член на борда на Американския университет в България в последните години, за да можем така да даваме път на много млади хора да успяват и то да успяват в България. Другите фактори, които са били изключително важни в моя професионален път, са контактите. През годините винаги съм се стремял да увеличавам нали, мрежата си от контакти, да търся нови хора, които да ме свързват с още повече хора. Но от една страна контактите, от друга страна образованието, от трета страна вече споделих за това, че човек, за да постига нещо, трябва да изгради себе си през умения и навици. Навиците също е изключително важно нещо, основополагащ фактор в така моя професионален и житейски успех. Когато се сблъскваш с проблеми, и те са много, когато особено управляваш голям международен бизнес, не винаги стандартните решения са най-така кратки и най-правия път към намирането на работещите решения. Така че през годините ме се налагаше много често да излизам от зоната си на комфорт, да се опитвам да намирам креативни варианти, така че аз си мисля, че изключително основополагащ фактор за моя професионален и личен успех е точно това. Да бъда креативен, да бъда постоянно извън
зоната си на комфорт, защото излизайки от комфорта си ти учиш, ти се сблъскваш с нещо ново, което те предизвиква, което те кара да го преодолееш по някакъв начин. И нещото, което така в цялата си кариера на човек, който буквално деня му минава в разговори от единия край на земята до другия край на земята, това, което ние даваме като отношение, това и което ние получаваме като отношение. И искам да ви кажа, че моите партньори гледат на България по един изключителен начин. Те ни възприемат като можеща страна, можещ народ, интелигентен народ, образован народ, напорист народ. Това е начинът, по който и ние самите трябва да гледаме. Ако ние не вярваме в себе си, много трудно е да убедим тези отсреща да повярват в нас. И ако има нещо, което така винаги ме е водило през годините, е било твърдия характер, да не се отказвал. Сблъсквал съм се с адски много трудни моменти, но в нито един момент не съм спирал да вярвам, че ще намерим някакъв тип решение, колкото и да е труден момента. Да, били сме освобождавани, уволнявани от клиенти. Изключителни провали, но това пък ни е давало възможност да учим, да прилагаме всичките тези неща, нали, които сме ги взели, в бизнеса се казва постмортем, да ги извлечем като поуки и да преследваме така успехите в бъдеще. И за да ви дам така една цифра, в последните 20 години се умяхме да убедим 18 от топ 20 фармакомпании в света да повярват и да работят с нас от България. Не беше лесно, но успяхме. И в топ 20 има само 20 големи компании, а ние работихме с 18. Бяхме изключителен партньор на големите корпорации в процеса по развиване на ваксините. Част от процеса на справяне с COVID-кризата. Голяма част от тази работа изнесохме от България. И въпреки, че в последните години ми се налага да изкарвам много дълго време навън, то е заради това да докараме повече възможности на хората в България. Така че аз действително успях, защото пък останах в България. Благодаря ви.